Правителството даде съгласие управляващият орган на оперативна програма за храни и материално подпомагане от Фонда за европейско подпомагане на най-нуждаещите се лица в България за периода 2014-2020 година да сключва договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ в размер до 11 на 100 над определеният бюджет на оперативната програма във връзка с необходимостта от финансиране на мерки и дейности за подкрепа на най-нуждаещи се лица в условията на кризата предизвикана от COVID-19. По този начин ще се осигурят допълнително над 26 милиона лева, с които ще се даде възможност програмата за предоставяне на топъл обяд да продължи и да достигне до повече хора чрез включването на допълнителни общини. Средствата ще бъдат осигурени по линия на инициативата на Европейската комисия за преодоляване на последствията от кризата. На 23 ноември правителството разреши управляващият орган на оперативната програма за храни да сключва договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ в размер до 5 на 100 над определеният бюджет. С това решение бяха осигурени над 12 милиона лева, с които се обезпечи предоставянето на топъл обяд за най-малко 50 000 нуждаещи се в периода от 1 януари до 27 април 2021 година.